най-истинският химн е звучал на 2 август 1980 година на Олимпийските игри в Москва. Тъй не може и да се разкаже, трябва да се изживее този момент. В момента не знаеш къде се намираш, само отвътре те избива на сълзи. Вика се сега какво стана, как ще напосрещнат хората, колко хора се радват. Само на 19 години Петър Лесов става най-младият олимпийски шампион на България. Боксерът ни триумфира в Москва в категория до 51 кг. Най-трудният момент беше когато на четвъртфинала, когато играх за медал с един мексикански боксер. Първо като го гледах там в дрехи, в това, викам, а, той ще се го бия как си искам. И се го бях подценил, което е много лошо това за един спортист. И тогава имаше един Хенри Сренницки, поляк, който е световен и два пъти европейски шампион. Той вика, внимавай, аз имам 3 загуби от него, без победа, много е добър. Викам, как бе, той е ли? Той вика, много е добър. И така стана, че първи рунд той се ме би и добре, че го бих 2-та рунда. Само него го бих с 4-1 глас, а другите ги бих с 5-0. За полуфинала те, тук ръководството много се зарадваха, че вече съм в медалите и бяха толкова доволни, че мисляха, че и няма да продължа нагоре. Имаше един също много добър ирландец, който го водяха там трети-четвърти в ранглистата, но той беше обратен гард. Аз много обичах да играя с обратен гард. Боксьорът с обратен гард е Хю Расел. Бях сигурен, че ще го бия и то го бих с много. Само ръката ми беше контузена още от тук. От републиканското, като тръгвах и за медала, викам, ами бийте сега една инжекция, да мога да удрям, че с обратен гард пък си трябва тая дясна ръка. И дори тогава за полуфинала нищо не казаха, но за финала ми откриха там дори малко допинг, но това в рамките на разрешеното се пише писмо какво са ми били и всичко беше нормално. След 21 година се видяхме в Белфаст. И той е кинорежисьор или репортер нещо и гледам един семе снима и той идва и вика, знаеш ли кой съм? Аз съм и той станал 100 кг. Викам, аз друг не познавам Хю Расел, той вика, да, аз съм. На финала в категория до 51 кг младокът Лесов се изправя срещу Виктор Мирошниченко от Съветския съюз и печели златото, след като реферът прекратява двубоя. За финала почти бях сигурен, че на моя противник тези аркади ще се отворят предварително, няма да може да издържи. Той още от втория ден го бяха нацепили навсякъде. Тогава руснаците, както се казва на нашия език, сигурно объркаха ваксата, за да покажат нали, колко са силни, може би бяха претренирани. Играеха по рунд и половина и след това отивам да играя на финала. Има среща Георги Райков, той вече олимпийски шампион. А вика, ти не отиваш ли да играеш финал? Викам, да, отивам да играя. А вика, я ела да те натъркам с медала да хвани декиш. И хвана. Та е хвана, да. Преди да тръгнем за олимпиадата, значи още един човек, който много вярваше в мене. Това е Бай Осман, нашия масажист, който беше. Бяхме заклали едно агне. И той ни сложи отпечатъци на мен, на Ивайло Маринов и Александър Радев. Да откриеш 4-лист на детелина било на късмет. Стоим на стадиона и строили сме се, гледаме там представянето, това мечето как... И Цачо Андрейковски, кой се обърне, всеки се намира по 4-лист на детелина. И сигурно ще бия тая среща, щом на ми е още една, ще бия друга. Аз само гледам, няма детелина, няма нищо. Викам, аз нищо няма да направя, щом няма детелина. Но всичко си е до подготовка, късмет, много работа. С вълнение разказва за трудния път, който изминава, за да извоюва титулярно място в националния отбор. За тая олимпиада страшно много ми помогна. Бяхме на лагер в Куба. Преди световното първенство за младежи. И аз играех на 48 кг и като влязох в казармата, станах 58. И отидохме в Куба.
Аз без тренировка, 6 месеца никаква тренировка, обаче ние отиваме за спаринги, за такова и всеки ден бой с тях. И аз понеже съм с тези килограми, ме пускат с по-тежките. Той ми стана след това най-добрият приятел Анхел Ерера. Два пъти олимпийски, два пъти световен, на Долфорта и само с тях игра. По един рунд играе равностойност с тях, след това само бой. И тъй стана, че за това световно първенство аз почти не бях предвиден. Но тренера Джалатов ми беше тренер, ми каза, свалиш ли на 51 кг, нали, ще идиш на световното първенство в Япония. Вика, мога веднага ги свалям. Леко по леко свалям килограмите, ядях бой и то много бой. Но колкото като посвалих килограмите, почнах да влизам в много добра форма. И се бяхме дошли тук в България и веднага казаха, че аз не съм във форма, не съм за световно първенство и не пуснаха да играем тук на ринг София. И аз първа среща се падам с един руснак, който е европейски шампион, ама аз нето го знам, кафе, нето нещо и много го бих. Дадоха ми 4 на един гласа, няма да забрава. Даже тръгни и той обратен гард. Той казва, обратен гард, няма къде да ходиш. Тогава ръководството, като видяха как играе, като какво, не е във форма ли, веднага да се спре от турнира. Утре сутринта си тръгваш до Раковски, се взема един панталон, реза нещо, дрехи. Аз от казармата не си бях ходил, на другия ден заминахме за Япония. Там направих много тежки срещи. И може би от тия спаринги с кубинците, като съм играл с толкова силни противници и тук като вече световен шампион и на Олимпиадата играх много спокойно. Не се притеснявах. А за наградата, за олимпийската титла, разказва. Това никога ме не е интересувало, но се говореше, че 2000 лева, кола Волга и 2000 долара. Бяхме в Москва, наградиха ни там с мечето и вместо 2000 долара за това не беше точна работата, не дадоха, изчислиха ги на 850 рубли. Аз понеже играех на 51 кг, нямах възможност да ям, ако и да имаш тия сладките мляка, и да хапна едно веднага на кантара, и да тренирам да съм пак в категория и никъде не излизах. Незабравим спомен за Лесов. Остава посрещането у нас след олимпийското злато. Супер беше, още при пристигането тук в България. Другарът Живков тогава не посрещна още на аерогарата, всички на сцена, музика. Страшно много народ, толкова весело беше. Неговата детска мечта е футбола. Като започнах, още от не знам от колко годиш, на възраст съм такова превърженик на ЦСКА на футбола. Имаше и неогледалца с съчми. И кой на кого поддава, не спирахме да играем. Аз играех и много добре футбол. Първо футбол щях да започвам. И като чуях Жеков, Пенев, Гаганелов, Якимов, Цанев, такова викам, леле, тия велики хора. Дали може да станеш като тях? Да. Като дойдох в София и нали, като станах олимпийски шампион, още световен, от тогава със всичките станах приятели и даже след като прекратих нали, активната си дейност, имахме и една кръчма до нас, почти всяка вечер се събирахме там. Големият шампион е категоричен, че ако сега трябва да избира между футбола и бокса... Разбира се, че бокс. Футбол едно време всеки го играеш, а ние не бяхме чували бокс до 72-а година. В Раковски, докато не дойде нашия тренер Любен Гаджев, който се уволнява от ЦСКА, се пребира и става тренер. При мен по-случайно станах боксер. Аз бях буен и много се биех в училището. Моите приятели бяха все по 4-5 години по-големи от мене. И на какво да ме научат да пуша? Не за казване, аз пуша от 7 годишна възраст до 18 годишна възраст, без да съм спирал. След това спрях и
Треньора като дойде, аз имам и първи брат Овчет Петър Лесов и Йордан. Те преди мен започнаха. Един е една година по-голям, другия е 4 години по-малък. Абе, батко и Лави само играем футбол. Аз покрай футбола ходях да играя. А треньора ме преследва 2 години. И Лати се роден само за бокс, ти се роден. Двукратен европейски шампион, световен първенец при младежите, трикратен победител на Купа Странджа. Но Лесов така и не стига до световната титла при мъжете. Трофей, който остава негова несбъдната мечта. Заради този футбол, къде толкова го обичам, може би за това не можах да стана, защото бях бил американеца, който стана шампион. Мирошниченко стана втори. Унгарица, който стана трети, всички съм ги бил. За мое нещастие имаше там приятели, футболисти в Раковски и се бяхме отишли. А ние редовно играехме и просто да има и залог. Бира и кюфтета. Такова и серията ми много твърдо играехме и удариха ме в крака, за съжаление, но много тежко. Беше, хич не можех да вървя. Казах, няма да участвам. И тогава Ивайло Маринов каза, не участва ли Лесов и аз няма да участвам. Тако и почнаха тренера, всички, айде идваш да участвам. Викам, бе, аз не съм тренирал. Как? Абе, ти се кучаш и изкараш. Та така се съгласих да играя. За съжаление, ей, почти всички ги бях бил. С един кубинец не бях играл. Неговият кумир в бокса е... Теофил Стивенсън. Страшен боксер, с който имах, нали, възможността да се запозна и станахме близки. Ние ходехме постоянно на лагери в Куба, те идваха. Тук постоянно заедно тренирахме и доста се учихме от тях, макар че и на време ние сме ги учили на бокс. Българинът Петър Лесов сравняват с италианския композитор, виртуозен цигулар и китарист Николо Паганини. Определят го като Паганини в бокса. Лично Хуан Антонио Самаранч на Олимпиадата дойде и дойде, къде това е Паганини на ринга. Петър Лесов е боксера с най-дългите пръсти, подхождащи повече за пиано, отколкото за бокс. Не, че са били най-дълги, но на тая възраст, 51 кг, те бяха толкова тънки, че може би за това са изглеждали така. И Трандафил Мартински, който беше като министър на спорта тогава, като не награждаваше там с тия 850 рубли и с мечетата. И казва, бе, ти как би и с тия ръце, ти като на пианис. Петър Лесов гледа вече към втора олимпийска титла, но вече извън ринга, като треньор на Станимира Петрова. Много сериозно момиче, тренира, изпълнява каквото и каже. За съжаление, тук малко и тя няма спаринг партньори такова. Намираме тук от младежите играем. Аз играя поне през 2-3 дена с нея. И преди няколко дни се сбихме много здраво и то злобно. Ама се блъснахме с главите. За първи път даже се бях оплашил, че ми е щупен мукса. Връщайки се назад в спортната си кариера и поглеждайки напред, Петър Лесов отново става подвластен на емоциите. Много лишения. Искате се да се види с приятели, с семейството. Имам случаи, където аз съм на ринга, те съобщават, че ми се ражда син. Идваш, че играеш на Странджата. Победих и точно когато се роди, тогава загубих. И на другата година взех купата. Значи се бе отрицание, много, много работа и много труд. И трябва да си имаш и някаква заложба. За успехите му го вдъхновяват синът му и семейството. Сина ми, той умираше за
за мен като игра, той още не можеше, само тате гледа на ринга и не знае къде. Той обожаваше бокс. Майка ми и баща ми, те дори първо не ме даваха да играят. След това аз исках на два пъти да спрън, тъй като како спрън, продължаваш. То цял живот едно и също, просто няма друг път. Животът му е боксът. Няма друг избор, няма друг път, освен боксът.